Госпожа Данева връчва вашата награда. Честито! И още едно трето място за Мира и Габриела Радославови от танцова формация Emotion Шумен. Сигурно сте в очакване на още награди. Разбира се, че има награда на журито. След малко, преди това, момичетата са тук и получават своята награда. Благодаря, госпожо Данева. Награда на журито за цялостно представяне, раздел съвременен танц, отива за ръководителката Ивелина Тодорова. Раздел съвременен танц. Госпожо Тодорова, честито! Както казва госпожа Данева, голямата награда отива при вас. Силни аплодисменти! Награда за хореография, раздел съвременен танц, получава Иван Стоянов! Аплодисменти! Награда за принос в развитието на целия конкурс през годините получава Румяна Кацарова. Аплодисменти за ръководителката от София. Тук ли е госпожа Кацарова или представител? Ще помолим да получи наградата. Имаме и извънредни награди. Ще върнем един човек, но кой ли е той? След малко ще разберете. Очакваме госпожа Кацарова. Нека да я аплодираме. Честито още веднъж. Деца преместете са по-навътре, моля ви са. Не могат да ме дават хората. И човека, който искаме отново да върнем, за да получи една специална награда, това е Иван Стоянов. Аплодисменти! Той е